Няма как с хора, които се ловят по улиците и насила се откарват на фронта, да се постигат някакви успехи в тази наистина грозна и кърва война. Така че е крайно време, той изтече, да се започнат преговори за прекратяване на бойните действия и да се търсят условия за мир съгласно устава на ООН.